Здравейте, с първите за деня новини по света и у нас. И днес рекордно високи стойности на заразени с COVID в страната. Новите случаи са 998. Направените тестове 7442. Това означава, че 13,4 на 100 от изследваните са инфектирани. За лечение в болница са настанени 1450 пациенти. Преборилите щама са с почти 200 повече за изминалото денонощие. А в най-тъжната статистика са добавени още 14 души. От днес в редица държави в Европа действат по-строги мерки в борбата срещу COVID-19. В Париж и още няколко големи градове ще действа вечерен час от 9 до 6 на следващата сутрин. В Великобритания влиза в сила забрана за домашни посещения, ограничава се и работата на заведенията. Снощи и Белгия обяви по-строга карантина. Затварят се заведения и ресторанти, ограничава се събирането дори и в домашни условия. До седмица ще стане ясно как ще се процедира със спортните събития. Частични карантини са обявени в Полша и Словакия. Повече от държавите въвеждат събраните за поне месец, като се уточнява, че след две седмици мерките ще бъдат ревизирани. В Испания пък се очаква протест с искане за по-добра защита на заетите в здравеопазването. Тенденцията за ръст на заболеваемостта в световен мащаб продължава. Убитият в парижко предградие учител е жертва на терористична атака, това каза френският президент Емануел Макрон. Самоличността на преподавателя не е разкрита. Разследването на инцидента, който беше определен като атака срещу Френската република, продължава. Един от нашите граждани беше убит, защото учеше учениците си какво е свобода на изразяването. Учеше ги на свободата да вярваш или да не вярваш. Нашият сънародник беше грубо атакуван. Той стана жертва на ислямска терористична атака. Това каза френският държавен глава след посещението си в колежа, в който е преподавал убития учител. Според Макрон, жертвата не е случайно избрана. Нападателят е целял да атакува ценностите на нацията. Но искам много ясно да ви кажа. Те няма да победят. Нашите полицаи, нашите сили за сигурност, разузнаването ни, освен тях, всички, които представят републиката, магистрати, хора на изборни позиции, всички ще създадем предпазна стена. Те няма да победят. Имената на 47-годишния преподавател по история не са разкрити. Известно е, че по-рано този месец той е показал на учениците си противоречиви карикатури на пророка Мохамед, като според BBC преди да ги покаже е приканил учениците с мюсюлманско вероисповедание да напуснат стаята, ако ще се почувстват засегнати. Атаката срещу учителя е извършена с хладно оръжие в района на колежа, в който е преподавал. Нападателят е застрелян от органите на реда. Според френска телевизия, той е роден в Москва през 2002 година. Не е познат на френските служби за сигурност и не е бил класифициран като опасен. Във връзка с инцидента вече са арестувани 4 души, като сред тях има и непълнолетен. Отново ескалация на напрежението в Нагорни Карабах. Въпреки постигнатото решение за примирие между Армения и Азербайджан, военните действия в района продължават. В рамките на 24 часа столицата на непризнатата република беше обстрелвана два пъти. С ракети е атакуван и вторият по големина град в Азербайджан. Един от снарядите е засегнал най-малко 10 частни жилища, има данни за жертви и ранени. Разчистването на поразения квартал продължава. От Министерството на отбраната на Азербайджан опровергаха информацията от арменска страна за свалени два безпилотни самолета. Русия посредничи в преговорите между Армения и Азербайджан, но все още се изработва механизъм за прилагане на мирното споразумение. Баку настоява в диалога да се включи и Турция. Към протестите у нас. Недоволството започна на 9 юли, а за вчера организаторите обявиха така нареченото Пето великонародно въстание. Шествието приключи пред сградата на БНТ. Вижте обобщение на стотния ден на протеста. Тази протестна вечер хората на площада получиха подкрепата на евродепутати, които специално пристигнаха в България. Докато вие сте на улиците в София и по други градове по света, ние преговаряме в Брюксел и също защитаваме вашите права. Ние се борим срещу това еврофондовете и евросредствата да не отиват в джобовете на корумпирани правителства, които не слушат своите граждани. Освен Пол Танг, пред протеста се изказаха още 3 евродепутати. Протестът премина в шествие до храм паметника Александър Невски, където протестиращите останаха за кратко.
Протестиращите заявиха, че вече 100 дена властта не ги чува. Мисля, че ще ни чуе, ще и не се наложи да ни чуе. Властта доказа единствено, че е възможна диктатура по време на демокрация. Значи се радвам на подкрепата от Европа и се надявам да продължи. Следваща спирка за протестното шествие бе Българската национална телевизия. Протестиращи опитаха да влязат в сградата, но полицията ги спря. В отговор бяха хвърляни предмети по униформените. Заради пандемията от COVID-19 вече има лавинообразно увеличение на новооткритите пациенти с онкологични заболявания. Това стана ясно по време на 11-та национална онкологична конференция Море. Тази година тя е посветена на карцинома на пикочните пътища и за първи път се провежда виртуално. Заради коронавируса много пациенти не са потърсили на време лекарска помощ, въпреки че от месеци са с оплаквания. Доцент Марин Георгиев, уролог в Александровска болница в София, обясни, че нуждаещите се от лечение са много, а лекарите изнемогват. Записваме в момента пациенти за края на ноември. Ние още не знаем колко случаи не са се явили за диагностика, въпреки симптомите. Карциномът на пикочните пътища е на четвърто място по честота при мъжете. У нас заболеваемостта е по-ниска в сравнение с останалите европейски страни, но смъртността е висока. Стадиите, които диагностицираме, съжаление, са по-напреднали. Ниска степен на информираност на обществото. Оттам, естествено, късно се търси лекарска помощ. Често ракът е силно агресивен, затова ранната диагностика е ключова. Хора от малките населени места обаче рядко стигат до модерните болници, казват специалистите. Няма как ние този пациент да го видим, ако той сам не е потърсил помощ или не е изпратен. Защото няма скрининг. От карцином на пикочният мехур най-често боледуват възрастни мъже, които са дългогодишни пушачи. Заболяването се открива късно, защото симптомите често съвпадат с тези на други заболявания. Често уриниране, парене при уриниране, циститните оплаквания. Много често дори леко прокървяване, особено при жените, които са имали преди това цистит. Лекарите обясниха, че у нас вече се прилагат най-модерните терапии за лечение на заболяването. С това се разделяме. Още важна и актуална информация ще откриете в сайта ни BNT News.bg, в мобилното ни приложение, както и във Facebook страницата на Посвета и у нас. А какво ще бъде времето в събота и неделя ще разберете след секунди от Ева Кикерезова. Добро утро с прогнозата за времето. В близките часове валежи все още може да има над централните и източните райони. Днес облачността ще е променлива, преди обяд над източните райони ще е значителна. С умерен северозападен вятър ще продължи да прониква по-хладен въздух. Максималните температури ще са между 17 и 22 градуса, за района на София около 17. По Черноморието преди обяд ще е предимно облачно, на места с валежи от дъжд. След обяд облачността ще намалее до предимно слънчево. Ще духа до умерен северозападен вятър. Максималните температури ще са между 19 и 22 градуса, близки до температурата на морската вода. Вълнението на морето ще бъде 2 бала. В планините облачността ще е променлива, по върховете ще е мъгливо. На отделни места ще има слаби валежи от дъжд, над 2200 метра ще прехвърчи и слаб сняг. Максималните температури в курортите ще са от 8 градуса на Алеко, около 13-14 градуса в Боровец и Пампорово, до 17-18 градуса в Банско и в Добринище. Ще духа умерен западен вятър. Слаби превалявания ще има в много райони на Централна Европа. Интензивни валежи и силен вятър се очакват в Украина. В северната половина от континента ще остане по-студено от обичайното за сезона. Максималната температура в Москва и във Варшава днес ще бъде едва 7 градуса. Захлаждането се очаква и на Балканите, но над по-голямата част от полуострова облачността ще е разкъсана и ще намалее. Ще продължи да вали в североизточните райони от Балканите, но с тенденция към спиране. В неделя захлаждането ще продължи. Ще има променлива, често значителна облачност, но по-голяма е вероятността за превалявания в южните и в планинските райони. В началото на новата седмица ще бъде слънчево, вятърът ще отслабне и съществено понижение се очаква и при минималните температури. Слабо затопляне се очаква в сряда. Такава е прогнозата за времето. Пожелавам ви приятна събота!